Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият клип на House Flipper. За хората, които бяха на стрима, те знаят, че ще има изненада, а за вас сега изненадата ще пристигне. Та-да-та, искахте клип с нея и ето, че днес тя ще ми помогне с дизайните в къщите. Има малък проблем, тя има затруднения с изборите, така че може би малко ще се позабавим. Преди обаче да започнем, искам да ви напомня, че на 14 юли от 10.00 до 18.00 вечерта в Интерекспо център ще има фен среща на пакта и аз ще бъда там, както и останалите членове на пакта. Освен това, входа ще бъде 10 лева, а ако сте под 14 години, ваш придружител може да влезе безплатно. А сега, нека изберем къща, която да закупим. Добре, ами спряхме се ето на тази. Ами, горе-долу прилична, вау, има и басенче, добре, ще си топна дупето. Време да започваме! Първо ще се заемем с гаражът, където, като гледам, са си чували кокошките. Боже мили, колко е мръсно. Той сме с почистването, свалих очилата, понеже през тях не виждам почти никакви цветове и всичко ми е еднакво. Та сега ще трябва да го боядисаме. Та ето, че сме готови с гаража, малко за прилича на стая, но очаквайте от нея доста откачени решения, понеже първо, че цветовете не отговарят точно на тези, които ние виждаме тук и да, получи се малко по-тъмно отколкото трябва, но тя това не го знаеше и аз си казах в последствие. Както винаги, тук си боядисвам в бяло и сложих една доста интересна врата, която не би трябвало да е за тук, но да, ще стане по-интересно, плюс че това място изглежда малко наркоманско. След като приключихме с него, ще се взема с ето тази огромна стая, която като гледам от части е трапезария, от други части е кухня, имаме коридор и имаме още доста стаи. Тук ще сложа стена със сигурност, защото искам кухнята ми да бъде отделна, а пък тук ще направим един огромен хол. След като сме готови с стените, ще започнем с боядисването, но преди това искам да ви кажа, че холът ще бъде преместен ето тук, което значи, че тази камина ще бъде преместена. За тази стая не знам какво ще измислим, но ще го измислим най-накрая, за да видим какво липсва. Често казано, не е хубаво да се прави каквото и да било, понеже след като се влезе не е хубаво да има директно стая, но ние ще преценим. Тук кухнята ще я направим с ето такива стъклени врати, ще сложим естествено оборудване и така лека по лека след това ще ни останат още 4 стаи, които обаче някои са мънички, като ето тази, това е просто едно малко килерче за неща. И така, нека започваме. Them hold your ground. I am in the summer sky.
Така, готови сме с боядисването на хола. Тук налепихме едни доста интересни плочки. Като цяло в магазина се виждаше ето само това, а тази тук шарка я нямаше, така че се получи малка изненада. Освен това продадох вратата с стъклото, понеже беше мръсна, а нямаше как да се изчисти, и просто закупих нова. Сега, това което ще направя, ще започнем с обзавеждането, но ще закупя един телевизор, който е на стената, и ще го сложа над камината. Ето така. Централно върху нея ли е? Може би една идея малко по-наляво трябва да го мръдна. Чакай сега. Опа. Така. Да. Точно над нея е. Сега това, което трябва да направим, е да изберем един хубав диван. Я сега кажи, кой диван ще си отива на тази стена. Спряхме се на кожения. Искам да ми кажеш обаче какъв цвят да бъде. Такъв? Не, по-тъм. Той е? Да. Добре. Оле-ле, мале, не е ли много тъмно, бе? Не. Сигурна си. Бъде. Боже мой, сляп човек като мене няма да забележи, че това е диван. Но няма значение. Сега да изберем една малка масичка за хола. Имаме само ето тези двата варианта, така че кой ти харесва повече? Стъклената. Да. Така. Тук имаме повече цветове. Ще е твърде еднаква, ако го направим така. Червено, пайн... Това изглежда добре. Ще си пасне със стената, нали? Да. Добре, значи вземаме това. Оле-ле. Але хоп. И готово. Холът е завършен. Сега аз ще добавя малко детайли, които обаче ще бъдат изненада за вас. А освен това да добавя, че тук няма да слагам врата, понеже така ще изглежда доста по-яко. Да, холът е готов. Добавихме една ваза, две лампи отстрани до дивана за мързеливците, киримче, за да бъде мекичко, и едно цветенце. Сега ще се заемем и с ремонтът на кухнята. Така, първо тук монтирахме една пералня и сложихме вратите. Обаче имаме затруднения с избирането на цвета. Поради тази причина първо ще закупим самите уреди. Тъй, като гледам, повечето са бели, има ги естествено и в други цветове. Този... черното ми харесва. Но ще бъде твърде контрастно пък с тъпата пералния, затова трябва да го изберем в бял цвят, нали? Като детайлите могат да бъдат сиви... силвър, ето така, нали? Така. Супер си тупа. От тази страна може би ще успея да събера един хладилник. Може ли да не е? Ето така. Ще се събере ли? Бре, прекрасно. От бяло към сивичко и още по-тъмно сивичко. Тук добре си пасна горе-долу с прозореца. Не е толкова зле. Друго, което можем да добавим в кухнята. Липсва ни котлон. Добре, имаше един по-хубав обаче. Ето този. И той е тъмно сив. Супер, ами ще го редуваме бяло с сиво. Да видим какво още можем да добавим. Една електрическа печка, която обаче трябва да видя къде ще поставя. Има. Голата. Боже, добре. Значи, според нея е по-добре да вземем ъгова и днес, както казах, я слушам. Само че тази или тази. Тази? Да. Добре. Цветовете, нека са си така. Въртим. И... фейл. Не ни стига място обаче. Виж. Чакай. Всъщност... тъпа пералня! За... май мога да я набутам. Не. Тука, така че... Добре, не можеш да го набуташ там. Не. Добре, да променим стената. В смисъл? Еми, нали ти слага тази стена? Тая пред нас? Не тая пред нас. Тая дето такова... Тука? Тая тука да я преместя на там, в смисъл тука супер е по-добре. Така, взехме едно невероятно решение с нея. Тук ще сложим мивката. Ето така, нали? Да. Добре, първо ще я закупя. След което ще преместим стената и тук.
Идеята за стъклена врата пропада обаче и ще трябва да бутам тази стена. Защо пропада? Просто ще стоиш от другата страна. Откъде? Чакай малко, спри да чупиш. Откъде че да цувам, бе, тъпчо? Тук е килер, тук е хол. Пропада. Е, добре, откъде ще се влиза? От тук просто съм врата. Е, не. Е, нема не, айде. Не ми харесва така. Губиме време безмислено. Добре. Последно как искаш да е. Има ли стъклена врата? Малка. Не. Нема със стъклена врата, ще е мивката, тогава ще е друго. Ох, чухте нейното решение. Очаквайте доста да се забавим. Защото решенията тук се взимат много, много трудно. Връщаме се отново. При кухните. Така, избери си една. Ето тази, например. Не. Тази? Не. Това? Не. Ако изпукаме ето това тук, чудо. Не, не, това е Титаник, бе. Няма да се събере тук. Темит. А, събира се. Да го изтупам. Нали искаш е цяло? Ето ти цяло. Не. Събира се. Защо? Кво му е? Мога да наредя абсорбатори, котлони. Какво още искаш? Бе, това е грозно, бе. Глей го, кво е? Мечтите ми бяха разбити. Кое тогава, шефе? Добре, значи. Вземам едно. Къде му е вратата на той, бе? Защо продават счупени шкафове, бе? Ооо, ще се оплачем. Така. Чакай се. А, не, това е ъглово, то за това. А, добре, разбрахме го сега. Само, че... Така. Ето, така. След което ни трябва такова. Чакай сега. Хоп! Ето, сглобихме ъгъл. Сега ни трябва това. И след което... Ето такова. Да. И, доволна ли си? Да. Тук можем да добавим обаче още едно, чакай сега, да речем ето такова, за да не бъде толкова празно тук, така, айде бе, така, така е по-добре. И от тази страна ще добавим един хладилник сега, нали, или от там, от, така, кой хладилник, можем да вземем по-голям, не. Това няма значение, но нека бъде бяло. От сам или от другата страна? Червен. Еми нямам друг цвят, другия е черен, ако искаш черен. Да. Добре. Гробарче. Купуваме черен. Хоп. Мале, това чудо е много голямо. Това е грозно прилича на гардероб. Да взема малко. Да. Или си. Така. Това прилича на... Така. Не, бял. Ето ти бял. Пуу, да му се не види. Чакай, само това няма да бъде обаче синьо. Ще бъде черно. А, екстра. Така. Малко по-наляво. Хоп, така. По-наляво. Защо? Много са близко. Еми, нали това е целта? Така. Аз не обичам да има разстояния, но както иде. Не, така ще е, днеска сме по твой вкус. Чай. Тая лампа съм я закупил, за да ми свети, понеже иначе е твърде тъмно. Сега, както оставаше дума за лампи, нека закупим и една лампа. Коя ще предпочитеш за кухнята? Добре. Така. Да. И пускаме. Вуаля. Сега вече можем да изберем цвят за стената и да добавим малки детайли.
Готови сме и с кухнята, сега е време да ви я покажем. Опа, не виждам, че има врата. Та тук имаме плочки от среща, нещо като лимонен цвят. Така, сложихме цвете във ъгъла, за да не бъде пусто. От другата страна имаме картина, под нея маса с едно цветенце и два стола. Целта на тази маса е не някой да яде, ами когато някой изготви, да може да слага готовите ястия тук. А пък който е твърде гладен, може да дойде и да хапне набързо. След което до пералнята имаме кожа за мръсни дрехи, това е ъгловата кухня, след което имаме отгоре котлон, за жалост нямаше как да сложа тук абсорбатор, но няма значение. Кафе машина, микровълнова, стенд за ножове, това е water heater на български, нямам идея да пак как се казва. Добавих някаква консерва, за да не бъде пусто. Все пак долепихме хладилникът до кухнята, понеже накрая тя си промени мнението, което го очаквах. Стенен часовник и с това завършваме кухнята. Понеже тя няма възможност да остане повече и до тук ще се наложи да приключим, все пак успяхме да направим гаражът, холът и кухнята. А пък следващият път ще довършим всички останали стаи и ще продадем къщата. Върнахме се в офиса и до тук ще приключим с този епизод. Надявам се да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!